Всъщност аз напуснах партия Атака, защото на партията беше сложен кръст. Сега мога категорично да твърдя, че на практика Атака е един проект, свързан с Волен Сидеров, който има за цел за години напред да се сложи кръст на националистическото движение в България. Да се зачеркне. Изцяло не може да се зачеркне, тъй като има определена група хора, които са си националисти по душа и които винаги биха подкрепили една националистическа формация, но след този удар, който понася национализма, защото ние виждаме, Атака влезе в парламента и се обезличи. Каза, ние безрезервно подкрепяме ГЕРБ, забравихме заклинанията, че сме единствените, които имаме програма и предлагаме програма. Забравихме атаките срещу Бойко Борисов за негови действия, заради неговия популизъм и така нататък. И изведнъж се примирихме, превърнахме се в някакво декоративно кученце, което подкрепя безрезервно. И това обезличаване на Атака продължава от момента на влизане в парламента. Няма собствена политика, няма организационен живот, освен някакви проблясъци сега в последно време тук в Пловдив област. И те са свързани по-скоро с опит да бъде запълнен някакъв вакуум.